16 слайда. Позволявам си да ги представя пред вас за 10-12 минути, защото преди около 40 години за първи път видя баща ми да се прибира така тъжен вкъщи, защото са загинали негови набори, приятели. Тук има представители от военната авиация, знаят. От 10 години съм така свидетел на доста неща в бранша. Присъствал съм на десетки четения в ВВС. Тук предпочитам да не правим поредното четене на загиналите, а нещо малко по-различно. Затова предложих и да се нарича кръгла маса. Няма и кръглата маса, но обсъждаме все пак. Предлагам ви да направим минута мълчание или поне секунди за тези 8+5 загинали и един тежко пострадал сега в Шуменската болница в момента. Благодаря ви. В следващата дискусия се надявам да има ефективно обсъждане, а не говориване на причините за катастрофите и дискусия с минимално използване на думата аз. Аз като правих това, аз като правих онова. По-добре е да говорим за ние, за нас и за бъдещето, а не за миналото толкова много. Нека хората да обмислят сега и после да напишат своите ефективни предложения за работещи неща, не само съобразявайки с действащото законодателство, защото то си е обърнато предимно към професионалната авиация, към големите фирми, които изобщо не се интересуват от проблемите на малката авиация. Тя си е един отделен организъм. Малката авиация с нейните особености, за да няма катастрофи в бъдеще. Защо се лети в този бранш? Ами, доста хора им е трудно да отговорят на този въпрос. Повечето според мен са за удоволствие и забавление. Други за да придобият и поддържат опит, да предадем опит на друг, за тренировка и спортно състезание. За съжаление, много малко са въздушните спортисти в момента в България. Дано пък да се увеличи броя им. За публична демонстрация все по-рядко са големите авиошоута. Държавата, сегашният министър-председател вече от 6 години по никакъв начин не ги подкрепя, но пък все пак те се провеждат. Няма инциденти и такива публични авиационни мероприятия за щастие. Нещо, за което не се говори, характерно е за тази част на света, едно да мислим, друго да говорим, трето да правим. В бранша има доста търговия. Обаче главата в закона беше наречена не търговска авиация, защото уж я няма тая търговия, но въпреки това доста полети се извършват по поръчка за придобиване на опит на пилота и за получаване на съответно възнаграждение. Дали колкото горивото или малко повече, или 2 пъти повече, или 3 пъти повече, няма смисъл сега да обсъждаме. Другия въпрос е с какво летим. Знаете, има и са сертифицирани, има серийно произведени, голяма част от катастрофите с така наречените по народному сбиртаци. Крило от една машина, трайк от друга, двигател от едно, тяло от друго крило, клапа събрано. Често и това е причина за катастрофи. Откъде летим, говорихме доста. Господин Бомбов от ГДГВА иска да летим само от сертифицирани площадки. Обаче бранша си проявява своите желания и тенденции да си върват. В Румъния, примерно, кмета, щом дава, значи може да се лети от нечия нива. Щом не пречиш на другите около тебе, значи може да летиш оттам. Да, важно е да не пречиш на съседа си. Това е принципа. При нас все още има доста изисквания по наредба 2014 за сертифицираните така наречени летателни площадки, които аз предпочитам да се наричат летище еди кой си клас.
временни летища или пък регистрирани летища. Това са въпроси наистина вече не към администрацията, а към Сдружението на летящите или Сдруженията на летящите, да бъдат регистрирани тези летища по някакъв начин, дали на сайт, на хартия или по друг, или на паметник, но да бъдат регистрирани и там в регистрацията да се знае мястото, размерите, някакъв отговорник, местен летец, който да казва има ли крави на летището или няма и такава информация. Не се налага на всяко едно временно летище да има пожарогасители, ограда, охрана и така нататък, поне според повечето от летящите в бранша на малката авиация. Най-често се лети около летището, в клас Ж пространството, понякога се правят нарушения в клас С пространството, често се лети законно в клас С пространството, през граница доста хора искат да летят, но пък други не им дават по най-различни причини. Трябвало да има специални съоръжения на летателните площадки, подобно на международните летища. Но пък виждали сме как на Запад с една мобилна митническа група и гранична полиция може и става и през гранично летене от малки летища. Как летим? Един много важен въпрос, може би най-важният за днеска. Професионалистите, военни и граждани си летят както са ги научили, най-често с предварителна подготовка, контрол на изпълнението, разбор на изпълнението на полета, но пък повечето любители пилоти летят, да не казвам повечето, но има голяма част, които не се подготвят за полета. Изобщо няма кой да контролира полета им, защото те смятат, че са единствения важен фактор при изпълнението на полета и също не се анализира какво всъщност е станало. Забравят се нещата бързо. Защо не анализираме публично авиационните събития? Какви са интересите на пилота? Че най-често са материални интересите, освен за неговия авторитет да не се увреди. Въпросният господин, който бил в чужбина след инцидента, най-вероятно не се страхува толкова за правата си, колкото че ще спадне цената на ударения самолет. Не може да го продаде после този самолет. Ще загуби много пари от цялата тая работа. За някои собственици е възможно цената на повредената техника да не е от значение, но пък за други е доста важно това нещо. Пилота се страхува за своя авторитет, казахме. Собственика на летището може пък изобщо да не иска да декларира, че нещо се е случило на неговата площадка, защото пък после може да не искат други да дойдат на нея. Пострадалите, близките също си имат своите специфични интереси, понякога са противоположни на останалите. Администрацията, чухте, МВР, знаете какво ги интересува, да няма масови безредици. Прокуратурата се интересува от наказателно-процесуалния кодекс и да няма убийци. Фирмите и сдруженията имат пак специфични интереси. Какво си казват тези, които прочитат или чуят в медиите за авиационно събитие? Пак паднал. Думата планер вече сякаш стана почти забранена в България. Парапланер, делтапланер, мотоделтапланер. Не специалистите като чуят и казват, не, това не го ща. Защото знаят, че планер означава катастрофа. Не различават моторизиран планер от мотоделтапланер, повечето не специалисти, и вече е по-добре да се говори за свръхлеки или за микролайт или за ултралайт, но да не се казва планер. Доста хора се питат, тия сега нормални ли са, че излитат без да им се плаща, без някой да им е наредил? Има и такива въпроси. Като цяло се слага петно върху бранша, други пък предпочитат само да напсуват
просто извършителя или този, на който му се е случило, и да не коментират, не се интересуват от такива събития и от анализ на такива събития. Застрахователите вече ги няма. Сигурно те разбраха, че е доста опасно да застраховат бранша. Добре. Това само ще създаде повече работа. Връщам се 10 години назад. Тогава, не знам защо, ми се пренасочиха интересите от професионалната военна авиация към този бранш. Тогава загина Динко в Стара Загора. На 11 април. Авиохимически работи, предполагам срещу заплащане. От причината съм приписал от доклада на специализираното звено за разследване и мисля, че е точно това. Грешка в техника на пилотиране довела до сложно пространствено положение на самолета и интензивна загуба на височина. Полетът на, ако не греша, Стефан, вече забравих името, от Павликени. Стефан от Павликени летеше за удоволствие със свой приятел, направили са снимки, загиват в един малък басейн там до Павликени на 16 марта 2008 година. Грешка в техника на пилотиране, малка височина, натоварено крило, непознато за пилота, наскоро монтирано на този трайк, недобре облетяно. Катастрофа. 2009 душа човек загина със свой спътник, приятел. Летяли се за удоволствие и за да снимат фирмата на спътника му. Тогава, седмица преди това, говорих с Пенчо. Крилото му колебаеше горе-долу по 60 см нагоре-надолу, докато ролираше, толкова отпуснато беше. На него бяха нарисувани едни очи и това крило беше прекарало сигурно 10-20 сезона по морето, изпечено много здраво. Но пък този човек искаше да лети за удоволствие и се случи откъсване в полет на парче от ремъка, задвижваш витлото, причинило разкъсване на плътта и крилото и така нататък. 2011 година един доста опитен военен пилот, опитен и в малката авиация, загина с своя спътник на Приморско. Пак страшно петно. Изчезна един учебен център тогава след този инцидент. Пак грешка техника на пилотиране и неспазване на доста авиационни правила. 2015 година тук на Лесново загина друг мъж. При полет за удоволствие се случи аеродинамичен срив поради пак грешка в техника на пилотиране. Тогава се проведе среща на Албена. Може би някои се спомнят малко от сега присъстващите бяха на Албена. Говорихме, разказахме истории. Ето, че сега сме на Лесново. Година и нещо по-късно. Година и половина по-късно. В Долна баня видяхте инцидента, авиационното происшествие. В Шумен не се спомена за смъртта на пилот, сравнително млад. Доста пострада спътника му в болниците. Техният полет беше за удоволствие. Поредния между дърветата, поредния под чиците, след многократни молби и предупреждения се случи тази катастрофа, наречена авиационно происшествие. И сега Цецо вече не е между нас. В Казанлък, доколкото аз знам, загина много опитен пилот със своя спътник, с би го нарекал експериментален моторен делтапланер при полет за удоволствие. По
при поредното пикиране, доколкото знам, към неговия дом над населеното място на много малка, безобразно малка височина, както казаха свидетели. Изводите какви са преди предложенията? И няма загинали моторни парапланеристи за този 10 годишен период. Има загинали мотоделта пилоти и на самолети. Приблизително по 10 сериозни авиационни происшествия и инциденти се случват преди всяка катастрофа и може би 20 инцидента, за които не се натрупва никъде информация, не се анализират. Би могло да се предвиди следващата катастрофа, да се каже, примерно вече имаме код жълто или оранжево или червено за настъпване на следващо авиационно происшествие. Предложенията, поне мои, са до развиване на наредба 1 за пълно регламентиране на бранша. Би могло за в бъдеще, някой ден това ще стане, да се създаде в България кодекс за въздухоплаването с раздел търговска авиация, военна авиация, малка, спортна. И този бранш в момента е до някъде регламентиран от наредба 1. Първоначалният проект беше много по-отколкото е в момента действащата наредба 1. Беше окълцана, орязана страхотно и сега регламентира предимно лицензирането на пилоти, но има още доста важни въпроси, както чухме до момента. Да, приключвам. Добре, според мен, всеки пилот да декларира свой наблюдател, свой ангел-хранител. Защото, да, знаем, че пилотите са много велики, могат всичко да правят, знаят как става всичко им е ясно, но все пак добре е да си признаят, че има някой по-от тях, който ги е научил инструктор или пък който им е приятел, може да е на другия край на света. Да се обсъждат нещата по скайпа, също е възможно, но да се готвят за полет, да го анализират след това. Журналисти има много, които следят какво се случва. Те биха могли да предават информацията на някакъв сайт или форум или нещо подобно, където да бъде анализирана. Тук има и програмисти, които знаят как да се анализира информация, как да се канализира, обработва, така че да се предвиди следващото авиационно происшествие. Обучение, благодаря много. Сега на последно нещо давам думата на Петю Ачев, който иска да представи едни безплатни карти, колкото разбрах, които ще са от полза за всички. Здравейте на всички! Аз реших да не използвам медията, да съм много кратък. Януари месец се проведе една среща, на която домакини бяха ръководство въздушно движение. Там се поставиха пред цялата общност въпросите за различни формати на информацията за аеронавигационните данни. И понеже стана ясно, че това нещо до някаква степен няма да може по-добре да бъде развито от ръководство въздушно движение, от ГРИ при издаването на картинните карти за VFR полетите в България. От около месец вече стана възможно, има съществува такава база данни, openflightmaps.org е сайта. От 10 този месец на Aeronautical ще излезе за първи път публикацията на аеронавигационните данни за България. Това е цялата информация от АИПА, която касае полетите. Информацията на сайта е без логване, без регистрация, безплатна, абсолютно е актуална и се актуализира в реално време при всяка една от промените. Форматите, в които може да се използват тези данни, са най-различни, които покриват всички операционни системи, iOS, Android, Windows и така нататък. Стават за телефони, за различни други видове устройства, така че всеки един може да ги ползва. Благодарение на тази база данни
всички знаете Rocket Troops, има и още няколко такива, Skydiamond и така нататък, доставчици на такава информация и полетни планове, работят с тази база данни и благодарение на това са направили безплатни акаунти за VFR пилоти. Тоест, този формат на данни, този подход се прилага за всяка една държава в света. За Европа ние сме 10-11 държава, като всеки месец на всеки 28 дена се включва 1 до 2 държави и се разширява много бързо. Така че това ще позволи ние да летим с налична информация, включително за парапланеристите, тогава ставаше въпроси за абсолютно всички дрони, пилоти на безпилотни. Всички ще могат да ползват тази информация и по този начин, включително в комисията с заповедта на министър-председател за дроните, там ще бъдат регламентирани тези места, където няма да се лети с дрони, около летища, около други обекти. Да, и над банките. В общи линии от тук нататък предстоят 8 такива слоя да бъдат създадени. Сега са направени 4, от които се публикуват първия. Тоест, само това, което е необходимо и то ще бъде актуализирано, пак повтарям, в реално време. openflightmaps.org е сайта. Там има по региони, ще има на под менюто България и може да се ползва от всички напълно безплатно. Давам пример. Идвате в Есново да проведете полет, слизате долу, подготвяте си полетен план, всички истории, разпечатвате си на картата това, което може да си сложите траекторията на полета, пускате си я на печат, взимате си я на борда и се качвате на въздухоплавателни средства. Тоест, доколкото разбрах от домакините тук, ще бъде предоставен, принтера е малко за по-големи формати на листата, ще бъде предоставена възможност да се ползва и по летателните площадки, както е Лесново в случая. Благодаря ви за вниманието и, как пак казвам, още веднъж благодарение на екипа на Бисер в РВД, които разработват цялата тази информация за въздушното пространство, стана възможност да се помогне и да се обръщат просто базите данни в различни видове формати по електронен път и тя да се актуализира автоматично. Благодаря за вниманието. Така, благодаря на всички за търпението. Като цяло изчерпахме дневния ред. Извинявайте, преди приключване. С цяло всички сме се забрали да се подобри безопасността. Много добре ще бъде, ако всички, които летят, използват дори приложението, което РВД е разработил, го има на сайта, веб-базиран полетен план. Това ще ни даде възможност първо да знаем кой къде лети и ако има необходимост да помогнем. Един от колегите преди малко каза за търсене и спасяване. Действително изграждаме съвместен център заедно с моряците. Центърът е разположен, който ще търси и спасява и координира при авиационни происшествия в гражданско въздухоплаване. Е разположен заедно с морския център. Центърът се намира в бреговия център на Държавно предприятие пристанищна инфраструктура, който е в квартала Спарухово. Центърът е във Варна. Така че, ако искате да можем да ви окажем своевременно помощ, обаждайте се дори по телефона, дори ако нямате радиостанция, обаждайте се по телефона на църква и да се знае къде лети. Това ще ни помогне много. При авиационно происшествие дори по телефона, ако се обадите на 112, тази информация веднага ще излезе пред дежурния в нашия център, координати къде се намирате. Също ще помогне. А информацията от SARSAT, Коспаса системата, те пристигат. В този център пристигат координати. Пристигат координати в GPS и ще може да се заангажира цялата система, която е в страната, по търсене и спасяване, в зависимост какво е происшествието. Но това може да стане само ако вие направите тази регистрация и ни помогнете. Да си пуснете полетен план за правилата на полет по прибори. Това ще ви даде дори кои зони летат, къде са активирани. Ще знаем къде летите. По този начин и ръководител на полете, който е координатора, който е в ЦПИ, ще ви даде информация, кои площадки работят. Парапланеристите.
10 години вече мисля, че водиме този разговор. Дайте площадките откъде ви започва стартапа. Дайте да се направи тази публикация. Маршрути ако има. Само така взаимно, ако се уважаваме и се информираме, тогава може взаимно да си помагаме. Благодаря много. Аз благодаря. Още веднъж искам да изкажа благодарности на домакините от Интерскейл от Албена и да ви поканя на обяд, организиран с Светлозо Средство на Греко. Това беше. Благодаря. И аз искам да благодаря на всички участници, които поделиха време в днешния хубав ден. Спестиха си малко от летенето, но пък в крайна сметка надявам се, че всички получите така ценна информация директно от извора, както се казва, от домакините, от гостите ни, от ДБД, от гостите от ГРА. Така че надявам се за бъдеще да бъдат така ползотворни срещи. Предстои така създаването на една голяма работна група, в която догледаме всички тези нормативни документи, тези, които можем да променим с оглед на това да се повиши безопасността на полетите в България. Благодаря ви още веднъж. Хубав ден, приятни и безаварийни полети пожелавам аз и заповядайте долу на коктейла, който са организирали тук любезните домакини. Искам да напомня, само нещо ме посеща, Митко Селенски, предстои общо събрание на Асоциацията на свръхлеката авиация. Ще изпратим покана информация до всички.